I love this game. В портрета, който правим на часа в Съединените щати, в Атланта. We are hoping to have more. Hey, it's all right. They say it's all right. Say it's all right. Gay action. Състезават професионалистите от NBA. Става въпрос за NBA, няма как и днес да не се върнем към най-вълнуващите моменти от изтеклия сезон в лигата. It's our home court. We got a nice big crowd in here. Let's have some fun with it. Play hard. It's going to be Byron Scott all the way. The floater. In and out. The floater. Back and goes. It goes. Back and goes. Два канадски отбора за първи път заиграха към 20-те и 7, които до сега формираха, но те нямаха голям успех в спортно-техническо естество, но като популяризация, като присъствие на зрители, абсолютно награда за решението на лигата да разшири географията си на север. Моменти от финала на лигата, но покрай призовете, които получи Майкъл Джордан и други хора получиха призове. Първият бял човек спечелил конкурса за забивки. Деймън Студамайер стана новак на годината. А Чикаго влезе в историята с 70 победи за един сезон. The crowd on their feet. The warm-ups are coming off. And Magic Johnson returns. Magic Johnson се завърна тази пролет в отбора на Лос Анджелис Лейкърс, но каза, че тази авантюра едва ли ще продължи и следващия сезон. Джон Стоктън стана най-добрият крадец на топки в историята на лигата. Олайджуон Чедърджия номер едно. Чикаго спечели четвърта шампионска титла. Фил Джексън вече преподписа за още една година с Чикаго за сумата от 2,5 милиона долара. Единствената интрига е дали Джери Рейнсдорф, шефът на Чикаго, ще се съгласи да подпише договор с Майкъл Джордан, който иска 18 милиона долара на сезон. Your 72 wins an NBA record, and this championship. Освен Майкъл Джордан, въпросът с преподписването на договорите стои открит и за Скоти Пипън, както и за Денис Родман. Десето място, започваме с световните шампиони. Една комбинация като по учебник, завършена от Скоти Пипън. Девети, един новак в отбора на Феникс, Майкъл Финли. Осма позиция за Георгия Морешан. Най-високият играч в NBA, румънецът Георгия Морешан. Седма позиция за негово въздушно превъзходителство Майкъл Джордан. На шеста позиция една акция, започната от Уили Андерсън и завършена от него с забиване.
Пети Деймън Студамайер, който открадна тази топка и стигна без да бъде спрян до самия кош. Новакът на годината Деймън Студамайер от Торонто Раптърс. Четвърта позиция за Реджи Милър, лидерът на Индиана, който започна акцията, завършена с забиване. Реджи Милър и Индиана на четвъртата позиция. Трето място за магиосниците от Орландо. Пени Хардуей с топката. Той завършва абсолютно сам по начин, който наистина е невероятен. Второ място. Погледнете какво ще направи Ерик Мърдок от Милуоки. Той спуска топката и все пак намира точната парабола към коша с гръб към него. А на първо място нещо такова прави и Попай Джонс от Dallas Mavericks. Попай Джонс на първо място в 10-те най-красиви изпълнения на годината. С това аз, Методи Манченко, се разделям с вас. Желая ви добро настроение! We sure have enjoyed bringing you all the thrills and excitement that the NBA has to offer. We leave you with a look at the newest member of this year's Dream Team, Gary Payton. Have a great summer, and we'll see you next season better than ever. Oh, Payton, what a move down the lane. Gary Payton with the sensation.